Пресли, бог си, братко мой! Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV, а аз съм тук с един монитор на HP, който ще разгледаме днес. Какво е интересното за него? Че това е, може би, един от най-бюджетните и, възможно, най-достъпните огънати или изкривени, или казано на английски, кръвт гейминг монитори. Гейминг, защото поддържа 144 Hz, 1080p резолюция, и е с VA матрица, VA панел по-скоро, като има 4 милисекунди респонс тайм и е може би към момента на записване на видеото също така и един от най-евтините 144 Hz монитори, които може да намерите в Gplay.bg. Сега, дали VA си заслужава, дали огънатият екран ще ни бъде окей, между другото аз смятам, че до чакайте, аз ще ви разказвам, пък през това време ще правим и анбоксинг. Смятам, че до някаква степен избора на HP да сложат VA панел е именно поради причината, че монитора е така огънат, тъй като, нали, самия му екран. Тъй като реално TN панелите, които са най-бързите и които са най-вече фокусирани върху e-sports играчите, те имат изключително кофти ъгъл на виждане. Тоест, вие ако съвсем малко се раздвижите на страни, докато имате TN панел, това, което виждате на него, драстично ще се промени спрямо това, което виждате, когато сте точно срещу него. Тук обаче в VA значително е подобрено това нещо, но пък на цената, всъщност не на цената, тъй като реално VA панелите са малко по-скъпи от TN и това идва, защото са компромиса в цветовата гама. VA панелите са значително по-контрастни и имат значително по-естествени цветове спрямо тези от TN. IPS, разбира се, е с възможно най-качествените цветове. Обаче трябва и по-надълбоко да бръкнем в джоба. Така че, вие всеки си преценява, нали, за какво става въпрос. Така, тук гледам, че се разфърчаха някакви неща. Имаме кабел захранващ. Тук имаме стойка. Направо почваме да я вадим, защото мене много ми се ще да подцъкам. Искам да ви кажа съвсем честно, от години вече не съм цъкал на VA панел. Всичко е или TN, или IPS в моите очи. Така че ще ми е интересно да видя от HP как са се справили. Така, слагаме тази поставка. Нещо, което също е готино за монитора, ще ми направи впечатление, че за този така наистина доста достъпен ценови клас, в който влиза, има поне на картинката изглеждаше като доста функционална стойка. Сега ще видим обаче всички заедно дали това наистина е така. Обмислям, между другото, тъй като много хора се объркват, а пък и изобщо не сте длъжни да знаете каква е разликата между TN, IPS или VA. Така че ако такова нещо ви е интересно, напишете отдолу във видеото хаштаг TN vs IPS vs VA. И е много вероятно да направя такова видео и в моят YouTube канал, в което ви информирам. Вижте колко готино са направили. Тук е един комплект от инструменти, един 6-грам, т.е. няколко болтчета и един 6-грам. Ако искате да завържете, мисля, че това е конкретно за да вържем монитора към някаква стойка, към така наречените VESA маунтове. А за целта, за да свържеме самата му основа, ползваме стандартният вариант и просто, ето, за тази веса ви говорех, това е тези четири дупки, това е един стандарт за влизането на мониторите към всякакви стойки. Тук ще използваме това. В комплекта имаме HDMI кабел, като ако не се лъжа, ще погледнем после за сигурност. Самия монитор има HDMI 2.0 и DisplayPort 1.3. или 1.2. Имаме, разбира се, малко документация, имаме Quick Setup Guide, който ние ще го пропуснем, но да, всъщност ето, от тук виждам, че може да го движите надолу и нагоре, така и така, което е супер. Обикновено мониторите в този ценови диапазон имат много по-ограничено движение. Извадихме кабелите, споделих ви интересна информация, нека да видим сега как изглежда въпросното мониторче. Значи, много хора от гледна точка на... Смятам, че огънатите монитори са изключително въпрос на лична преценка. Много хора, особено от гледна точка на e-sport средите,
предпочитат да играят дори на по-малки монитори, въпреки че 24 инча вече се е превърнало в нещо като стандарт. Но e-sport играчите предпочитат като че ли да играят на по-малки монитори, знаете ли защо? Защото те искат да са изцяло фокусирани върху играта. Искат да не се налага да правят те такива движения, да видят по картата или там, зависимо с каква игра играете, какво се случва. Готиното при увидите монитори е, че един вид вие още повече влизате в нещата. И ако трябва да съм честен, дизайна на този монитор изглежда много приятно. А казвам ви го, поглеждайки отпред, а всъщност отзад също изглежда доста готино. Да, безспорен факт е, че много малко хора си гледат мониторите отзад, но реално е готин. Казах ви за входовете и ги потвърждавам. Имаме HDMI, имаме DisplayPort, имаме и жакче 3,5 мм за слушалки. Сега, дайте посредством тези болтчета и това нещо да закачим монитора за неговата стойка и да видим дали е наистина толкова функционален, колкото са написали. Добре, виждаме това, че може нагоре и надолу. Я да видим наляво и надясно. Наляво и надясно не може, но може нагоре и надолу. Което е достатъчно удобно, тъй като цима предвид, че вие няма да си го слагате най-вероятно по-наляво или по-надясно, тъй като монитора е изкривен и ще искате хубаво да влезнете в него. Чакай, че да гледам другата камера. И реално това, че можете да си го нагласите обаче, защото много хора отивам на гости на някакъв познат и той се е сложил отдолу някакви книги под монитора. И аз осъзнавам, че просто самата стойка на монитора не е достатъчно добра, докато при тази можете да си го хубаво е средата на монитора да е някъде точно на средата на погледа ви. И така, до тук толкова с анбоксинга и с моите така разяснения относно различните панели, различния външен вид. Но все пак, както аз, така и вие, е най-добре да седнем и да подсъкаме на такъв монитор, за да преценим дали ни харесват цветовете, дали ни е достатъчно бърз, дали нещо, примерно, има, което не ни харесва. Така че време за цъкане и след това финални впечатления относно монитора на HP. Така, уважаеми зрители, преди да ви споделя финалните си впечатления, нека все пак видим какво представлява менюто на монитора. Имаме няколко подкатегории, като първата, ако сте геймери, а предполагам, че сте такива, тъй като все пак такова ни е предаването, вярвам, че ще ви е може би една от най-важните. Важно е да видите ето тук какви неща имаме, Adaptive Sync, който сме го пуснали, имаме Response Time, който съм го пуснал да е на максимум, Frame Rate, това е готина функция, която ви дава възможност да ви показва нали, на колко кадра в секунда ви вървят игрите, но естествено може да го махнете това. Готино е, че го добавят към монитора и имате разни други допълнителни опции, като да, които мисля, че няма да са ви чак толкова важни. Сега продължаваме надолу. Тук имате различни видове цветове, цветови гами, които може да използвате. Някои са по-добри за гейминг, други за гледане на филми, но това е вече лично и строго индивидуално. От гледна точка на качеството на картината можете да си увеличите контраста и осветеността, така че имате всякакви варианти. Така. Input, естествено имаме двата варианта, които вече обясних, DisplayPort или HDMI. Ние сме пуснали монитора посредством DisplayPort, тъй като трябва да искаме да го пробваме на 144 Hz, на HDMI не ги поддържа. А пък и искахме да видим дали поддържа G-Sync монитора, като сме сигурни, че поддържа FreeSync, но самия модел не поддържа G-Sync. Тоест, ако го ползвате с видеокарта NVIDIA, няма да може да ползвате G-Sync, но с видеокарта на AMD FreeSync или просто като стандартен
144 Hz монитор. Това са нещата, които са в основното меню. Сега излизаме от тук, натискаме го пак това. Тук виждате всъщност, като излезнете, тези другите копчета са различните други подменюта, които реално вече сме ги използвали. Това ви е цвета, другото ви е качеството на картината. Така че, това е относно характеристики. Сега, да ви споделя моите финални впечатления. Първо, бих казал, че хората, които тепърва навлизат в света на 144 Hz монитори, изобщо няма да направят разлика между това дали монитора е на 1 милисекунда или на 4, като този в случая е на 4. Това, че е изкривен екрана, някои хора го приемат за плюс, други за минус. Аз го приемам за минус, ако тези OIS-ни са ви, примерно, сребърни, тогава много често се забелязва, когато се вгледате в монитора, много често забелязвате самата лайсна, тъй като тя облясва. Тук обаче нямаме черни лайсни. Това, че монитора е изкривен, особено ако го приближите по-близко, което реално не е толкова препоръчително за вашите очи, се виждат някакси още повече потъвате в играта. Това, че можете да си го настроите на височина, също е много полезно. Но, връщам се на милисекундите. 4 милисекунди, аз не играх, нали, стратегия, която реално не изисква да има чак толкова много бързина на усещането. Но после подсъках шутърче и определено останах също много доволен. Та разлика между 1 или 4 милисекунди на фона на това, че взимате монитора на доста по-ниска цена, определено смятам, че се изплаща. Какво е нещо, което най-силно ми направи впечатление? В този VA панел, аз ви казах, че съм свикнал с TN, тъй като е възможно най-бързия. Тук компромисът с бързината е почти никакъв, но имаме наистина някакси по-красиви, по-естествени цветове. В първи момент ми изглеждаше малко по-тъмен монитора, но всъщност не бяхме направили настройките както трябва. След това обаче забелязах, че самите цветове, дори влезнах в StarCraft, игра, която в последните дни играя почти всеки ден и съм свикнал как изглежда на моя TN монитор, тук веднага се виждаше някакси много по-красиво самите цветове. Реално и за хора, които тепърва навлизат в видеографията или обработката на снимки, също е добро начало. Ако не искате да извадите повече пари, да вземете IPS, който е най-доброто за хора, които обработват съдържание, то по-скоро може да се насочите към VA, тъй като цветовете са много по-добри, отколкото TN. Реално той може да изобрази пълният sRGB така набор от цветове. Така че, моите впечатления за този монитор, за тази ценова гама, са, че е супер. Може би един от най-добрите монитори в тази цветова гама. Ценова гама, извинявайте. Цветова гама ли казах и по-рано? Става въпрос за ценовата гама. Нещо, което ми направи впечатление, което е малко подвеждащо, е рамката. Реално рамката на монитора изглежда, че е супер миниатюрна, но всъщност самия екран, поне отгоре и отстрани, е малко по-навътре. Но това мисля, че може да го преглътнем. Така че, да, препоръчвам ви го, ако те първа навлизате в света на гейминга. Ако искате да получите хем хубав образ, хем 144 Hz монитор, хем и не чак толкова бавен, както би бил един ефтин IPS. Тъй като безспорно, ако искаме да си купим най-доброто, ще си купим IPS с една милисекунда респонс. Но тук за парите си получаваме нещо наистина качествено. Разбира се, можете да ползвате и промокод NoThanks, но тук малко наобратно исках да го кажа. 379 лева, ако не се лъжа към момента на записване на видеото, е цената на монитора. Може да ползвате моя код, може да ползвате обаче и на някой друг. Това допълнително ви сваля цената. Мисля, че сега не искам да правя сметки, защото не съм чак толкова добър с математиката, но в около 350 лева за 144 Full HD, че и curved монитор, мисля, че е доста добре. Цветовете на VA също са много приятни и монитора не усещаме никакъв input lag, като играем шутери. Така че горещо го препоръчвам. Ако все пак смятате, че нещо съм пропуснал, интересно ви е нещо за монитора и искате да разберете повече, може винаги да ползвате възможността да напишете коментар отдолу и да попитате нещо, което ви интересува, или аз, или някой от колегите ще ви отговорим. Надявам се, че това видео ви е било полезно и приятно. Ако е така, не забравяйте да цъкнете лайк, да ни последвате в социалните мрежи и ще се видим скоро със следващото ревю на поредната интересна джаджа. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво!